Идеята за празника е на семейство Галина и Николай Панайотови, родом от Варна. Преди няколко години откриват красотата на село Зимница и се преселват да живеят в него. Тази идея за този празник кулинарен е свързан с моите впечатления от местните хора. Когато ни идваха на гости, влизаха вкъщи не с празни ръце, всеки носеше по нещо сготвено и го слагаше на трапезата. Този обичай в града отдавна е позабравен. Ние дори вече не сходим и на гости. Но тук на село ни беше припомнено, че е много приятно гостите да покажат и по този начин уважението към домакините. Така Галина и Николай решават гостоприемството и щедростта на хората от този край да съберат в празник. Единственото условие за участие в него е всеки да приготви в глинен съд своята любима домашна гозба и така да се включи. Трябва да се включат всички. Затова беше за мен важно условието. Всеки да дойде с домашно приготвено ястие, защото по този начин участва и прави събитието да се случи. Огромната трапеза събра кулинарни изкушения от цялата палитра етноси, населяващи околните села. Изобщо не сме ги търсили специално, защото едно от големите богатства на Добруджа, това е етническото многообразие. Те са тук българи, турци, татари, роми, румънци има, тук присъстват. Даже северна румънската Добруджа, още по-богата на етноси. Най-очакваният момент на празника, разбира се, бе отварянето на гърнетата и аромата, който се разнесе от гозбите. Компетентно жури бе натоварено с непосилната задача да дегустира и след това да оцени буквално десетките кулинарни творения. Всички участници са се постарали максимално и не кусахме нещо, което да не ни хареса. Всичко много ни хареса. Сега по-трудното е да кажем кое е най. И поради този факт ние ще се спреме на най-българското, най-старинното, най-характерното за нашата българска кухня и от екологично, т.е. биокухните също ще търсим в случая. И за това ще ни е много трудно. Най-хубавото на празника беше, че всеки имаше възможност да опита от гозбите на съседа или да се докосне до кулинарния свят на друг етнос. Иван Войнов и компанията му са пристигнали специално за празника от Варна. За първ път сме тук и ни хареса много, поне на мене. Доста нетрадиционно е като събиране. Дано да стане традиция. Коя гозба ви допадна най-много? Трудно ми е да кажа, всички са много вкусни, някои от тях са нетипични за моя вкус. Интересно е много. С любопитство, но и с удоволствие в празника се включиха и група румънци. Este o atmosferă minunată, îmi pare bine că am reușit să ajung și sper să fiu prezentă și la anul. Каза, че е много хубава атмосфера тук, тя много се радва, че дойде и се надява да идва и следващата година. Обилната дегустация на вкусните гозби бе гарнирана с много забава и хора. Все пак трябва да има някаква програма, за да бъде запълнено времето и човек, когато се тръгва от такова място, да ни каже, аз сядах 6 часа и корея ме се подувам, и да има нещо, което да е видял, да е научил, за да може да разкаже, защото спомените не са от яденето, от това, което си видял, това, което си преживял и са преживял. А от празника всеки си тръгна с много хубави спомени и приятно настроение и с очакването празникът на гърнетата до година отново да ги събере.